Здравейте зрители на канала T-Sport. Ще започнем нова поредица, която ако ви допадне и има интерес, ще се опитаме да правим всяка седмица, а именно кои са най-интересните мачове на уикенда. В тази поредица ще обръщаме внимание на футболни срещи, които са излъчени по българските канали, като ще обърнем внимание повече на топ 5 първенства, както и на българската първа лига, разбира се. Тъй като това видео е заснето в петък вечер, ще обърнем внимание на мачовете през съботния и неделния ден, а евентуално и на мачовете в понеделник, въпреки че по-големите дербита обикновено се играят през уикенд. И така, започваме с Висшата лига. В съботния ден определено два от мачовете, които приковават най-много вниманието, са мачовете на шампиона Манчестър Сити, който се изправя срещу Нотингъм Форест в един може би по-така предопределен матч, но Нотингъм са отбор, който са показали, че могат от време на време да се борят с големите тимове, така че определено ще е интересен матч. Той ще се игра от 17 часа българско време и ще бъде по DMA Sport 2. След като гражданите постигнаха първа победа в Шампионската лига и се движат доста уверено в Висшата лига, да видим дали ще продължи тази тенденция или коравият тим на Нотингъм ще успее да ги препъне по пътя за титлата. Другия по-интересен матч е този между Бънли и Манчестър Юнайтед, който е в един доста нетрадиционен час за Висшата лига, именно 22 часа българско време или 20 часа местно време. Юнайтед продължават с колебливите резултати, като през последната седмица завършиха с загуба срещу Байер Мюнхен в първия матч в групата им в Шампионската лига. Въпреки че отбелязаха цели 3 гола на баварците, получиха 4 безответни гола и в крайна сметка загубиха срещата. Отиваме към българското първенство, където най-интересният матч за деня е именно на този между Левски и Етър. Сините завършиха 2-2 в последния си матч срещу Крумовград и леко нарушиха победната серия, в която бяха влезли. Сега се изправят срещу един тим, който е в доста лоша серия и най-вероятно ще се бори за оцеляването си през този сезон, на именно Етър. Тук фаворит определено са сините и най-вероятно ще спечелят тази среща, но ще е интересно също да наблюдаваме какво ще е развитието там. В Бундеслигата повечето от фаворитите имат сравнително леки съперници, като може би по-интересен матч през този съботен ден ще е този между РБ Лайпциг и Борусия Мюнхен-Гладбах. Определено два добри отбора, въпреки че Гладбах не са в много добра форма. Тук може би Лайпциг имат превес и най-вероятно ще вземат двубоя, да видим какво ще се случи там. Борусия и Байер Мюнхен имат на хартия лесни мачове, като баварците се изправят срещу Бохум в домакинска среща, като Дортмунд приема Волсбург, така че тук не би трябвало да има никакви изненади. В Испания в съботния ден така по-интересен матч ще е този между Барса и Селта. Селта са един много корав отбор, който през годините много пъти е спъвал големите отбори, така че ще е интересно да видим тимът на Шави и компания какво ще се стори срещу тимът на Селта Виго. Каталунците са в така доста добра форма, отбелязаха цели 10 гола в последните си два мача, като спечелиха и двата с по 5-0 срещу Бетис в Ла Лига и в Шампионската лига, където също записаха 5 гола срещу тимът на Антверп. Определено играят много добре и са фаворит в отбоя, но винаги могат да бъдат препънати от тимът на Селта, така че да видим какво ще стане и там. В съботния ден пък серия също ни предоставя кой знае колко интересен отбой, като по-интересен може би ще е този между Милан и Верона. След като тимът от Сан Сиро също играят в Шампионската лига през седмицата, така може би ще бъдат една идея по-уморени и могат да бъдат препънати от тимът на Верона, който обаче не е кой знае какво мерило. Отиваме и към френското първенство, което не е кой знае колко съдено в България, ако трябва да сме честни. Там има среща между Лион и Брест. За феновете на френското първенство може би ще е по-интересен двубоя. Има и друг матч между Нант и Лориан, който не приковава кой знае колко интересен в България, но пък ако има фенове и почти не се съмнявам, че има, тази двубой също може да е интересен за вас. И така, отиваме в неделния ден. В неделния ден пък ще има изключително интересни матчове в Висшата лига. Започваме ударно с лондонското дерби между Арсенал и Тотнъм, което ще се играе от 16 часа българско време. И двата отбора са в много добра форма. Тотнъм лети в Висшата лига, след като постигна няколко поредни победи под ръководството на новия треньор
Арсенал пък също се представя изключително добре под ръководство на Артета, печели първия си двубой в Шампионската лига през изминалата седмица. Първенството също се справя доста добре, така че определено дербито на Северен Лондон ще прикове вниманието. Друг тим, който следим всички с интерес, предполагаме тимът на Брайтън, който въпреки че продаде много от звездите си през последните сезони, продължава да играе на едно невероятно ниво и ще се изправи срещу Борнемут, които не са чак толкова добър съперник и най-вероятно Брайтън ще си вземе и този матч и ще продължи с добрите си игри. Ливърпул се изправи срещу Уест Хем в опит да се покачи леко в класирането. Тимът на Ливърпул също игра в евротурнирите през изминалата седмица в Лига Европа, като спечели с 1-3 гостуването си на Ласк. Челси пък ще се опита да наруши негативната серия, която и ще се изправи срещу Астън Вила, които не са никак да подценяване, имат доста добри играчи в състава си, доста добър треньор. Така че е напълно възможно тимът на Маурисио Почетино за пореден път да не запише 3 точки. В българското първенство Лудогорец гостува на Локомотив София в 20 часа и 30 минути, след като постигнаха гръмка победа в Лигата на конференциите срещу Спартак Търнава. Сега разградчани ще се опитат да се покачат също в класирането и да вземат една лесна на хартия победа срещу Локо София, които са в криза. Смениха и треньора си Стойчо Стоев, така че тук би трябвало да са лесни 3 точки за тимът на Ивайло Пет. В Испания пък също имаме градско дерби, след като Атлетико Мадрид приема Реал Мадрид в мадридското дерби. И двата тима са доста добри на хартия, въпреки че Атлетико загубиха много тежко срещу Валенсия в миналия кръг с 3-0 и са така леко колебливи последно време срещу Реал Мадрид, пък които са пълни с контузени, но пък въпреки това имат 2-3 играчи, които носят отбора наистина на гърба си. Основно Джуд Белингам, естествено новото попълнение, което бележи гол след гол. Отбеляза и победен гол в първия матч в Шампионската лига, така че матчът определено ще е интересен в 22 часа българско време в неделя вечер, така че препоръчвам на всички фенове на футбола да изгледат този двубой. Със сигурност ще е много интересен. Серия А в неделния ден няма кой знае колко интересни матчове. Шампиона Наполи гостува на Болоня, а пък Интер гостува на Емполи. Да видим там какво ще се случи. Френската лига 1 пък също предоставя едно много интересно дерби между Марсилия и ПСЖ. Парижани са в доста колеблива форма, печелят трудно мачовете си, успяха все пак през седмицата да вземат първа победа в Шампионската лига, след като надвиха Борусия Дортмунд с 2-0. Марсилия пък също показва добри игри и в Европа, и в страната. Така че този матч ще е любопитен за наблюдаване. Да видим дали парижани ще се спънат срещу порядък тим на Олимпик Марсилия. В понеделнишкия ден няма кой знае колко интересни мачове, така че да си припомним отново кои ще са по-интересните дербита в събота и неделя. В съботния ден препоръчвам да изгледате двубоя между Барса и Селта Виго, а в неделя по-интересните мачове са между Арсенал и Тотнъм, Реал Мадрид и Атлетико Мадрид и ПСЖ и Марсилия. Това са 4 най-интересни двубоя на седмицата, така че приятно гледане на всички. Ако ви харесва видеото, ударете един лайк и се абонирайте за канала.